Здравейте на всички, които гледат това видео. Извинявам се. Днес ще ви покажа как да направите текстов документ за шега на вашия приятел, примерно отново се извинявам, малко съм болен, на вашия приятел. И докато сте в чак, например, ще трябва да го направите или не знам да му покажете нещо. Като начало трябва да направите един текстов документ, като този е просто нормален текстов документ. И съм го кръстил вирус, защото това е вирус шега. И пишете старт, така колкото си искате. Пътя ще направя 5. Значи с главна буква и всяко старт да е на нов ред. Искате на файл и искате да запиши като, изчаквате малко, излиза е това. Ще го кръстя естествено вирус и след това някакво име се напишете, ако искате. След това задължително трябва да е .bat. Просто това. Просто това е задължително, за да стане фалшивия вирус. .bat. Веднага след името, без места и такива запетаи или глупости. Цъкате да запиши. Затваряте това, без да го записвате нещо такова. Това документа и става и това. Отделно. И примерно вашия приятел тъпо ще включвате игра, да цъкате и ще сложите това точно до иконката на играта и само той гледа това вирус и се чуди какво е това. Отваря го и сте написали 5 пъти старт и просто това излиза. Няма да стане абсолютно нищо на компютъра ми, просто ще изкара това. Това е старт менюто на Windows. И да, това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала ни. Между другото, този канал не го ръководя само аз. Има и един друг мой приятел, който той е общ канал, нали? И това беше от мен. До другия път.